Уважаеми представители на медиите, добър ден, изключително горд и доволен съм да заявя днес пред вас, че точно както обещахме, първото плащане по българския план за възстановяване и устойчивост получи одобрение от Европейската комисия в рамките на служебния кабинет. Преди броени минути Европейската комисия информира, че е финализирала и дава одобрението си за положителната предварителна оценка на първото плащане на българския план за възстановяване и устойчивост. Първото плащане, което е в размер от около 2,7 милиарда лева, безвъзмездни средства по механизма за възстановяване и устойчивост. Служебният кабинет положи всички усилия в последните седмици, както преди подаването на искането за първо плащане в края на месец август, така и след подаването да осигури успешната оценка от страна на Европейската комисия на първото плащане. Това включваше много разговори, много усилия от страна на институциите, прецизиране на различни документи, доказване на различните реформи, инвестиционни проекти, че те са се случили именно по начина, по който е поет ангажимента в рамките на плана. Благодаря на всички институции, които работиха усилено, за да се случи това, за да докажем, че всичко е изпълнено изрядно, за да покажем, че сме спазили ангажиментите си и да стигнем до тази добра новина днес. Рекордно бързо беше предвижена нашата позитивна оценка от страна на Европейската комисия, за което съм изключително благодарен, особено на колегите от Централно координационно звено към Министерски съвет, както и от Национален фонд към Министерство на финансите. Това е една важна, ключова крачка за България в рамките на българския план за възстановяване и устойчивост. Така можем да спрем с спекулациите, че никой няма да получим пари от ПВУ или че сме се забавили фатално или че не се справяме. Напротив, има страни, които им е отнело доста повече време, за да получат такава положителна оценка за някои от техните плащания, повече от 3 месеца и половина е отнело на други страни. В този смисъл всякакви спекулации, че ние сме последни и че няма да получим пари, не са правилни и трябва да спрат. Днешното одобрение на предварителната положителна оценка на Европейската комисия е успех за страната ни. Успехите обаче не трябва да ни карат да се самозабравяме или да се възгодяваме, напротив, трябва да ги използваме за мотивация, да продължаваме напред, да работим още по-усилено, да се стремим в правилната посока да правим всички тези стъпки. В този смисъл работата по плана за възстановяване и устойчивост трябва дори да се ускори и да се мотивира от този успех. Знаете, че плащанията по ПВУ се основават на резултати и зависят от изпълнението на различните цели и стъпки по ангажиментите и етапите. България се справи с първата стъпка и днес получаваме това удостоверение от Европейската комисия, че това се е случило. Знаете, че българският план за възстановяване и устойчивост на стойност около 12 милиарда лева има 12 компонента и изключително много реформи и инвестиционни проекти. С днешното одобрение ние получаваме около 23% от средствата, които България трябва да получи по целия план. Знаете, че при встъпването ни в длъжност на служебния кабинет имаше един отворен казус, по който трябваше много бързо да намерим решение. Там ситуацията действително беше критична, не беше лесно да вземем решението, но съм изключително доволен и благодарен, че взехме правилното решение. Става въпрос за една процедура по обществена поръчка. Благодарен съм, че колегите от Министерството на вътрешните работи, че вицепремиера Демерджиев, че заместник-министър Моника Бичър изключително усилено и активно работеха в много кратък срок, взехме правилното решение. А именно да започне нова процедура на конкурентен, прозрачен, отворен принцип. Тя завърши успешно, с което покрихме и последното изискване по първото плащане. И тук искам специални благодарности да отправя, защото го направихме не само успешно, но и по правилния начин. Знаете, че сме получавали критики, че много често обществените поръчки в България, по някои от процедурите в миналото е имало само един кандидат или нито един кандидат и се е вървяло на директно възлагане. Това е нещо, за което Европейската комисия ни е критикувала. И аз се радвам, че тук, именно по начина, по който сме поели ангажимент за бъдещето, това не се случи, а се проведе прозрачна процедура на базата на всички европейски добри практики. Успешното изпълнение на плана за България ще спомогне за подобряване на качеството на живот на всички български граждани и ще доведе до изключително много положителни промени в редица сектори. Изключително съм благодарен за поздравленията, които получаваме днес и за
оценката, че сме се справили с първите такива стъпки, е именно по отношение на рамката за борба с изпирането на пари, за подобряване на адекватността на социалната система и особено на обхвата на схемата за минимален доход и предоставянето на социални услуги в страната. Първи стъпки в реформирането на предучилищното, училищното и висшето образование и ученето през цял живот. Това одобрение, днешното одобрение от страна на службите на Европейската комисия беше ключово, защото именно те са основната институция, която прави проверката на изпълнението на всички етапи и цели по плана за възстановяване и устойчивост. Както казах, това включваше множество дискусии в последните седмици, в които много активната работа на българските институции доведе до това успешно финализиране. Предстои още съгласуването на това решение от икономическия и финансов комитет, където всички страни членки трябва да одобрят нашето първо плащане. Там не очакваме никакви проблеми, тъй като не е имало такъв прецедент до момента да има някакви проблеми. Сега трябва да насочим всичките си усилия към второто плащане. Както казах, днешният успех трябва да насочи усилията ни към бъдещите ни успехи. Нашата работа да се фокусира, да продължим да се движим с правилното темпо. Благодаря за поздравленията на президента на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, вице-президента Валдис Домбровскис и комисаря Пауло Джентилони, които бяха отправени към България по случай този повод. И тук искам да кажа, планът върви и е важно да продължим с усилията. Защото смисъла на нашите поети ангажименти не е просто да получим дадени средства. Не, смисъл на тези ангажименти е да направим нашата икономика по-силна, нашето общество по-подготвено за предизвикателствата на 21 век и по-устойчиво за всички тези турбуленции, които са пред нас. Благодаря ви. Въпроси. Здравейте, кога фактически очаквате да постъпят парите по нашите сметки? Кога очакваме следващото плащане? И за какво ще бъдат изразходвани тези първи пари, които получаваме сега? Благодаря ви. Както казват, предстоят няколко технически формални процедури. Всички страни членки трябва да одобрят. Това се прави с всички плащания. Това ще се случи в идните 2-3 седмици, след което парите и вече де-факто ще бъдат преведени на сметката на Национален фонд. Но, както казах, днешното одобрение, положителна предварителна оценка от страна на Европейската комисия, беше ключовата стъпка, която реално е оценката на първото плащане. Остават няколко формални процедури, които ще се случат. Тези средства ще се използват за инвестиционните проекти по плана за възстановяване и устойчивост. Част от тях ще префинансират и проекти, които сега вече започват. Знаете, важни инвестиционни проекти в сферата на МРРБ, Министерство на транспорта, Министерство на образованието, например ще дам добрия пример, с STEM центровете, изключително важни. Тоест тези ресурси отиват за всички тези инвестиционни проекти, които са част от българския план за възстановяване и устойчивост. Знаете, че активно работим по темата за второто плащане. Там всички закони без един са готови. Те са входирани, повечето от тях в Народното събрание. Тези, които не са входирани, още някои формални процедури трябва да изминат, например да бъдат приети на Министерски съвет и ще бъдат входирани, след което тежестта върху тях ще пада върху народните представители. И аз съм им благодарен, че изглежда те съсредоточават част от фокуса си и върху тази тема, въпреки тежките политически дискусии, които водят, и се надявам, възможно най-скоро те да бъдат приети през парламента. Господин Пеканов, Нова телевизия. За да получим парите по втория транш, едно от условията е да спрем централите ли. Такава информация се появява през последните дни. Става въпрос за въглищните централи, да посочим конкретна дата, кога те няма вече да функционират. Вързано ли е това с втория транш? Не бих казал, че това е обвързано с втория транш директно. Знаете, че приетия от редовния кабинет и Европейската комисия план за възстановяване и устойчивост включва ангажимент към 2026-та България да намали с 40% вредните емисии от въглищни централи. Това все още предстои да се уточни какъв ще е механизма това да се случи. Всъщност ние не бих казал, че наследихме ясен механизъм как това да се случи. Това не е обвързано с второто плащане. Както виждате, темата енергетика в момента буди изключителни дискусии в цяла Европа, така че ние следим какви са дискусиите и в другите страни, за да можем да реагираме адекватно, и това е текущото състояние. Господин Пеканов, агенция ПИК, споменахте от 22 закона само един все още не е внесен, а той за каква тема и какъв е?
Всъщност това е именно закона за енергетиката, промени, закона за изменение и допълнение в закона за енергетиката. Той включва 5 промени, които трябва да се случат в него. Това включва както въвеждане на понятието за енергийна бедност. Това е трудна тема от гледна точка на това, че ние сме изчистили самия критерий, как трябва да бъде, след множество дискусии с представители на академичните общности, с институциите, в момента да изчистваме как той може да бъде прилаган. Включва и други теми, които са в обхвата на сектора енергетика и там дискусиите са доста активни. Министерството на енергетиката движи този процес. Има почти ежеседмични дискусии с Европейската комисия, където се доизчистват концепциите и отчасти поради факта, че виждате енергийната дискусия е доста активна и в Европа в момента и се опитваме да реагираме по най-адекватния възможен начин, но и спазвайки зададените цели. Господин Пеканов, Лили Границка, Медиапол, казахте, че трябва да се работата да се ускори по изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост. Бихте ли казали какво трябва да се свърши, за да се случи второто плащане, какво трябва да се ускори в работата? И другият ми въпрос е свързан, мисля, че през август 2023 година изтича последната възможност България да се възползва от евтино кредитиране. Ще заявим ли такова, вместо да имитираме дълг, както видяхме на външните пазари при по-високи лихвени нива? Благодаря. Благодаря ви за много точните въпроси. На първо място, по второто плащане, то е може би най-трудното плащане, което е по целия план за възстановяване и устойчивост. То ще включва 66 етапи, мерки, майлстони, както искате, можем да ги наречем. От тези 66, 22 от тях изискват законодателни промени, т.е. това са така наречените закони. Някои от законодателните промени са вкарани в един закон. Например, 4 или 5 от законодателните промени ще бъдат част от, от промените по закона за енергетиката. 22 от 66 законодателни промени, на които се надяваме парламента да забърса действието им. От оставащите 44, част от тях са промяна на различни нормативни актове или различни дейности на изпълнителната власт, които касаят реформи, както и важни инвестиционни проекти, по които работата трябва да се движи. И именно в този смисъл тя трябва да се ускори и да се забърза. Насякъде всички страни членки срещат трудности вече с изпълнението на инвестиционните проекти, именно защото текущата среда е изключително несигурна, изключително голям натиск има по отношение на инфлацията, на цените за различни проекти. Така че виждам, че всички страни членки изпитват трудности при инвестиционните проекти, но ние трябва да се съсредоточим и съответните ресорни министерства да работят по всички тях. По отношение на втория ви въпрос, много добър въпрос, аз към момента не мога да ви дам отговор, защото все още нямаме такова решение, но аз разбирам защо при тази ситуация, която е изключително променена от миналата година, може би изглежда, че има много повече смисъл вече България да мисли и за заемните средства, именно защото тези заемни средства от Европейската комисия биха били с много ниски лихви, а пък на световните пазари, както и цялостната политика на централните банки ще доведе до това, че в идните години, в крайна сметка, страните, държавите ще се финансират доста по-скъпо от тези нисколихвени заеми, но не сме мислили повече за това. В момента мога да ви кажа само моето мнение, че виждам защо резона да се кандидатства за тях се увеличава. Чух такова мнение и от работодателските организации през миналата седмица. Благодаря ви много.